Вачервил е все едно имате мус на устните си, имате някакъв супер крем, който е толкова лек, който не се, когато се целуните, няма нищо на ръката ви. Надявам се да бъде много издръжлив в деня. Ще го тествам. Ако обичате такива нещица, козметични продукти, ако обичате разопакования, присъединете се към моето каналче, вземете си напитка и нека да имаме едно чудесно разопаковане. Здравейте, приятели! В първото ми видео, което е за тази година, поне първото ми видео за тази година, което е на български език. Преди време се опитах да направя няколко видеа, не бяха толкова популярни или нямаше толкова гледания. Това не ме отказа, затова преминавам към една малка Sephora, едно малко разопаковане от Sephora, което е тук в Америка. За първи път пазарувам онлайн и при тяхното намаление, което аз успях само 10% да взема да получа намаление, понеже не съм от VIP-сите. Ето ми, че говоря и смесвам български и английски, но не живея в България от прекалено много години. Тук, където живее, щата, в който живеем, няма толкова българи. Може би българите сме 5 човека на ръката ми се броиме. Като е моето семейство и мои двама приятели, 5 и техните деца, значи 8. Но да продължа с първото ми за тази година българско разопаковане, което е на български език. Ето виждате ма как се опитлащвам с думите от всякъде, но моля ви, простете ми. И много ми се иска, както правя на английски разопакования, така и да мога да правя и на български. Надявам се да ви харесват. В моя канал обичам да разопаковам неща, които както са на по-известни марки и по-скъпи, така и да откривам някои нещица, които са на по-достъпна цена. Може би, ако разгледате видеята ми, които са на английски, ще си кажете, ма тая какво говори, те всички ти са на Dior или Chanel или пък на Yves Saint Laurent, Dolce & Gabbana, но когато пазарувам някакъв такъв продукт, винаги гледам да съчетавам какво мога да взема или да дойде безплатно и да имам повече безплатни нещица, или пък получавам някакво по-голямо намаление, където аз не плащам. Този път, понеже видеото вече, пакета вече е разопакован за моето видео, което направих на английски език, просто искам да ви представя и да ви покажа какво намерих в марката на Violet FR. Френска козметика. В Sephora, в България лично не знам как пристигат нещата от Sephora, но тук в Америка са по този начин. Доста бързо поръчката пристигна, понеже ноември месец е месеца, в който съм родена. Тук Sephora също слагат и подарък. Този подарък, който е за рождения ден, не е обвързан с поръчка, така че ако имате Sephora около вас, просто отивате и си го клеймвате. Същото е с Улта, магазините на Улта, но в България мисля, че няма Улта. Тук е подаръчето, което получих за рождения си ден, и продукта на Violet FR, който 2 години може би съм гледала нейните продукти и все съм се каняла, но все съм вземала, той път е Chanel, той път е нещо на Dior или на Yves Saint Laurent, обаче най-накрая дойде в момента, в който всъщност тия пари, където ги харча, защото никой от тия видеа не е спонсорирано от някои от тия големи марки, някак си почва да се замисля човек. И всъщност продуктите на тая френска марка са невероятни. Това е нещо, което в момента е на устните ми и идва в ето такава опаковчица. Като фактически опаковката е това. Малко ми прилича на Hermes, само че на Hermes вътре има едно оранжево нещо, тяхната оранжева кутия, като тази няма, кутията отвътре не се изважда това синьото, а просто самата опаковка, която е по този начин. Но самия продукт, самите им продукти за устни са все едно е някакъв мус си слагаш на устните, толкова е меко, невероятно. Балма е нещо невероятно. Имам серум на Chanel, който е хидратиращ серум на Chanel, 50 и колко долара, и този продукт, който е на Violet FR, 29. Горе-долу половин цена.
приятен апликатор за усни. Нали, нищо толкова фенси, но самата опаковка е някакси много елегантна, много стилна. Самото шише е едно такова матиращо и същият ефект има и за устните. Като ето тук съм направила свочове, съм тествала самото червило. След като ми изсъхнаха устните, аз не намирам това червило да се прехвърля по кожата ми, докато беше по-мокро, когато направих се целунах ръката, ето това се прехвърли, сега няма нищо. Което доказва, че е доста, може би ще бъде по-издръжливо, ще има повече, по-добра ежедневна ползваемост, но цвета е един такъв червеникаво-керамиден и този цвят е в бетис. Това е цвета бетис, който така изглежда. И това е подаръка ми за рождения ден. Makeup by Mario. Никога не съм си поръчвала Makeup by Mario, никога не съм си поръчвала тази марка. Като по принцип и изцяло козметика, гримове започнах, може би преди 3 години някъде да слагам, да използвам. Първият продукт, който така си позволих да си закупя, беше червеното червило на Dior, което е 999. Тук е моливчето за устни, молива за устни, който фактически ми е подарък. И той е ето този цвят тук. Това е Moisture Glow Plumbing Lip Serum Rosewood Gold и моливът е Ultra Suede Sculpturing Lip Pencil Rich Mauve. Right here in the middle it is the lip product. Малки разфасовки, които са чудесни при пътувания, като carry-on багаж, нали, могат да се сложат. Супер малки са и компактни. И преди да си платя сметката и да платя кошницата, избрах един парфюм, едно парфюмче на Good Girl, Каролина Ерера и е блъш. Тача е маска, която също можех да сложа в кошницата и успях с един продукт, който беше с 10% намаление. $31 струва това червило в момента. Успях комплект Makeup by Mario, маска за лице и парфюм на Каролина Ерера. $27 мисля, че ми излезе цялата сметка. Заслужава ли си? Понякога се заслужава да се поглезваме. Когато работиш много и блъскаш много, не забравяйте да се глезете, защото утре може и да го няма. Ако това видео ви е харесало, ако искате още други видеа на български език, моля, оставете ми коментар. Бих се радвала много. Последвайте ме в YouTube. Ако предпочитате видеа на български, с удоволствие поне едно видео бих успявала да качвам в седмицата. Бих се радвала много, защото българският ми език, за жал, за срамота, както искате, нали, го приемете, аз трябва да го практикувам. Защото ако не приказвам, ако не говоря, аз ще го забравя. А каква българка съм, ако забравя собствената родна реч? Достатъчно ли е да се говори само вкъщи след работа? Не е достатъчно, защото като се прибера вкъщи, говориме се на български час-два, ама после Миглинка седне зад уроците, чете на английски, пише на английски, това прави на английски, това прави на английски и българския ми къде остава? Българския ми остава някъде там в главата, където аз ако не го практикувам, аз тотално ще го забравя и затова може би с това видео ако има хора, които обичат разопакования, бих се радвала да се присъедините към канала ми и ще има повече родна реч. Благодаря ви много и приятна вечер! Чао!